С 5,400 и следващия час и половина можете да си изпилите, ако не нервите, то поне ногтите. Аз съм Краси Москов и вдигнах летвата, просто за да не се спъвам в нея, като се напия. Здравейте от мен, аз съм Ники Тодоров и смятам, че скромността краси човека, защото колкото повече пари имаш, толкова повече хора искат да ти разбият носа, за да ти ги вземат. Приятели от мен, аз съм и Коси Лунгов и мразя зубари, затова нямам нищо против да ми казват, че не съм отличен, а безличен актьор. Косо никога не би могъл да бъде безличен. Не и на фона на музиката на Дони, която вместо да бъде лицето на предаването, по-скоро се превърна в някоя друга част на тялото. Ама, не мисля, че музиката на 5400 е дълъг. По-скоро е... Кожа, нали? Кожа. Преди да кажеш нещо, което ще остави трима ни на улицата, ще се върна обратно на темата за Дони. Ето, върнах се на темата за Дони. Според мен единствената част на тялото, на която е наблегнал Дони, докато е писал музиката ни, е носът и всичко, което може да се открие в него. Пичове, не знам до кога ще може така безнаказано да се шегуваме с Дони. Мислиш, че ще ни го върне тъпкано и ще ни изпорти пред някой дисшестоящ ли? Спокойно, не мисля, че на коцето калки му е до Дони в момента. Все пак той има по-важни неща за правене, като например зъбките на някое невинно детенце. Не подценявайте подлостта на агент Дони. Според мен името ДС е произлязло точно от него. Дони снася. Знаеш ли, че има нещо общо между Великденския заек, Дони и ДС? Общо между тях е, че не вярвам в нито едно от трите и въпреки това съм длъжен да обявя първата ни тема за днес. А тя е: негативен ли е образа на бившия агент на ДС? Звучи сякаш ще коментираме герой от някой сериал. Само се чудя дали сериалът е на всеки километър или по-скоро инспектор Гаджет. Според мен по-скоро звучи сякаш ще коментираме хитова блокбъстър продукция. Все пак темата за агентите на ДС е актуална вече от 20 години след падането на комунизма в България. Което ми напомня да запитам, 2011 година не е ли един прекрасен момент да престанем да обсъждаме бившите агенти на Държавна сигурност? И без това на повечето от тях не им остава много време. Аз пък се питам, не е ли безумие фактът, че България продължава да дъвче досиетата на бившите агенти на ДС толкова дълго време? Или ги разкриваш всичките веднага, или ги изтриваш завинаги, както направиха голяма част от европейски държави с досиетата на техните агенти. Точно така. Не мисля, че това е решение при нас, обаче. Ние обичаме бавните и продължителни мъчения. То мъчението най-вече е за хората, които ги разкриват като агенти. Това със сигурност променя живота им, но вече почвам да се чудя дали към по-лошо или към по-добро. Ако не друго, поне се здобиват с временна слава покрай останалите бонуси, като оплюване, заклемяване и всеобща омраза. Не мога да разбера защо образа на бившия агент на ДС е толкова негативен. В крайна сметка Държавна сигурност е създадена за да пази държавата. Друг въпрос е, че ДС нито е пазила държавата, нито е давала сигурност. Но поне е била доста престижна. В крайна сметка за агенти са били избирани само най-кадърните хора в България. А и мен да ме бяха заплашили, че няма да завърша надпис и аз щях да стана агент. Ти можеш да станеш само пинко-розовата пантера. Аз обаче се чудя защо бившите агенти са нарочени за злодеи. При все, че те са били само свързващото звено. Не са ли именно служителите на полицията истинските негативни герои? Което ми напомня да попитам, ДАНС новата ДС ли е? На мен ми звучи почти същото, само с две букви разлика. Чуда се кое е по-зле, двете букви разлика или 20-те години разлика. И още, кое е по-лошо, да си бивш агент на ДС преди 89-та или да си настоящ натегач през 2011? Според мен най-добре е да организираме един конкурс и да разберем. Точно така, ще се казва най-секси бивш агент на ДС. Още от сега мога да ви кажа, че Гоце ще е на първо място. А как се организира такъв конкурс, ще разберем във втората част на предаването, когато на гости ще ни бъдат едни много специални хора, на които ще зададем екзистенциалния въпрос: за или против измислените конкурси? За, разбира се! Иначе как ще си поддигат самочувствието комплексари като нас? Само ми напомня, че е крайно време да организираме конкурс най-готин водещ на 5400, чието име започва с буквата К. О, Краси! Толкова е мило, че искаш да ме накараш да се чувствам специален. Въпреки това, аз лично предпочитам да участвам в нещо по-мащабно, като например Мистер Голям нос.
Само гледай, като станеш звезда, да не се надуваш прекалено много. Аз обаче се питам, кой има интерес да се организират подобни конкурси, освен Митю Пищова, разбира се. Не споменавай на празно името Пищовяне. Не се знае кога може да се наложи да се опреш до него или до неговият корем. Това вече би било грозна картинка. Надали би била по-грозна от финалите претендентки на абсурдните конкурси, които се организират напоследък. Не го ли така за горките девойки? Все пак и те искат да си намерят богат мъж. Той и аз искам богат мъж, но не ходя да ставам мистер водопроводчик. Като каза водопроводчик, чуля се какво би станало, ако конкурсът Мистер Ерекция и конкурсът Мис Дупе се проведат на едно и също място. Какво? Всичко ще свърши или най-малкото някой ще пострада? Според мен най-много страдат хората, които не ги избират. Представете си колко е гадно да загубиш в конкурс с 10 участника. Сигурно именно дълбокото страдание кара участничките в конкурса Мис Плеймейт да се наричат с тази титла, въпреки че не са я спечелили. Като каза Playmate, се сетих да попитам кое е най-важното при оценяването в конкурсите. Силиконът или всичко останало? Според мен отговорът на този труден въпрос го знае само журито, което най-често предварително е подкупено с бутилка ракия и обещание за по-добро бъдеще. Абе, вместо българите да пръскат толкова пари за измислени конкурси, по-добре да дадат същите пари, за да докарат някакви яки групи тук. Поне в това отношение не можем да се оплачем. Все пак миналата седмица в София се проведе концертът на Guano Apes. Именно на немската банда е посветена третата част на предаването. Точно така, ще видите интервю с Guano Apes, проведено на сцената с цената на подкупи, отчаяни моби и продажбата на тялото на Косио. Да, какво да направя? Винаги съм готов да си дам цветето в името на качествената музика. Милата ми теменушка. За хората, които са пропуснали този качествен концерт, освен интервю, сме подбрали и най-готините моменти от лайфа на Guano Apes. Въобще днес всички ще бъдат задоволени. Оставам на теб отговорността да задоволиш всички, като се надявам да осъзнаваш, че навярно ни гледа и Васа Ганчева. Нямам търпение да чуя края на тази любовна история, но преди това е време за нещо още по-мащабно и по-непреходно. Но не българската естрада. А преса! Бъдете вестниците и не ни жарете! Кетшот! Откриваме тази седмичен преглед на печата с една музикална новина. Прасе обра овациите на музикални награди и пише интернет сайт. Тук ще разочароваме феновете на Азис, като кажем, че не става въпрос за него. МВР подкара 26 труженички в стриптиз бари и формира ежедневник. Браво на МВР! 26 за една вечер и Берускони не може да ги направи толкова. Браво! Браво! Сега, като свършат струженичките, сигурно ще подкарат и площад Македония. Интернет сайт пише, че силният грим може да доведе до слепота. Ако беше така, обаче, Алис Купър отдавна да беше сляп. Създадоха дъвка за съсредоточаване, разкрива информационна агенция. Най-накрая намериха начин да легализират наркотиците. Очаквайте скоро и дъвки за халюцинации. Рецидивист иска килията. Навън било много трудно, съобщава столичен всекидневник. Според нас затвора е още по-трудно, особено без лубрикант. Да. Продължаваме с една сензация. Златка Райкова се щрака за Фейсбук. Прецакала се, Фейсбук няма корица. И докато сме на Златки, черната Златка се дипломира, пише хълкарско издание. Честито! Предполагаме, че дипломата защита е била устна и на френски. Милата Златка! Доказано! Сексът убива, оповестиха учени. Сега сигурно заведенията ще има зала за секс и зала за без секс. Аз съм в първата, но няма да сядам. Още едно научно откритие от сферата на здравето. От нощна лампа се пълнее. Затова диетолозите препоръчват да ядете свещи. И за финал! Овца роди кученце в Китай, съобщава информационна агенция. Според експерти това е резултат от новата мания по 2 в 1 в китайското производство. Това бяха маловажните новини от изминалата седмица. За важните, естествено, както винаги, не остана време. След малко идваме с темите. Негативен ли образа на бивши агент на ДС, за или против измислените конкурси и интервю с немската банда Guano Apes. Но не и преди да клекнем пред правилните хора. С други думи, продуктово позициониране!